Гледай колко ме е страх да дойде и тука. Добре, мечка страх, аз не страх. Мечка страх, аз не страх. Моля се, кажи ми, че телефона ми е добре. Моля се. Кажи ми, че телефона ми е добре. О, не. Айди, Самина. Сяпай тази ма я бей от тука, ма. Защо не е добре? Толкова съм ядоса, че въобще няма да извъня. Даже едно. Да взема боб и домати. Ама я? Жено, мога ти кажа само едно. Стой да се спъна авчето тука. Я си гледай работата. Иска тиха автома. О, съм телевизор. То с телевизор леко от 2008, ама айде. Това е телевизор от 2008. Го изчакаме да загае. Това е загая. Какво? Не, какво направих, бе? Не, аз съм много зле. Аз съм по-зле. Аз съм по-тъп даже от тъп на кръгла маса, бе. Ало, Жено? Кажи, бе, пъпеш. Ще минаваш ли през Технополиса? Не. Да, щупих 15-инчовия телевизор от 2008. Ще преведа 300 лева по Еволют. Ей сега, да. Айде. А от мен да мине ще ви преведа 900. Офта, жена ми. Добре, че поне лаптоп имам. Нищо интересно не дават, че лаптопи бе. А тук на жена ми не са тия неща, бе. Я да видиш ти. И са тия бомбонки, бе. Това е маниста! Това е маниста, аз какво го правя, а? Где бе, тъпуня? Маликъв си имаме един подарък за тебе. Това будилник, който да ти бучи всеки път, когато трябва да се събуждаш. Той път се песочи в база си ти нарисувала и нощните часове. Жена, ти сериозно ли се опитваш да ме избазикаш, бе? Аз това съм го правил 4 часа по технологии. Срядата, май. Или вторника. Ще да видим този будилник звъни ли. Ще да не си му вкарала нещо. Я примерно нагласим се алама за се. О, не, сега става се. Жено, то, виж сега, да си погала кученцето. Бе, това са пантофи на еговците, бе. Жено, бе, въобще не знаех. Жено, това е тази шапка, де ти взела те му за 20 стотинки. Много хубава. Това са неща за прибирани. Она и аз имам на главата такова. Падна! Щупих рафта и ми падна и пилката, значи. Се побъркам, честно. Аз не мога.